Добър вечер, добре сте дошли в молитвения дом. В началото нека седнем, ще чуем една хорова песен. Сега ще ви помоля отново да се изправим, за да поканим Божието присъствие помежду нас. Ще помоля брат Арсо да се помоли. Господи, да ни помогнеш да разбереме сега това, което си ни приготвил да чуеме. Моля те да бъде с моите братия, които ще изнесем Словото. Много те моля да бъдеш с всички брати и сестри, които ще чуят Словото. Помогни Господи да стане живот в тях и онези, които не са се кръстили, да се кръстят, а онези, които сме кръстени, да се утвърдим във вярата. Благослови и хористите, оставам всичко в Твоите ръце, Твоя Дух да ръководи този час. Амин.
Може да седнем, да се настаним удобно. Преди да започне нашата тема, ще чуем още една песен. Rungion tu keme ko Christos, mabister tu miro chudo. Alome tu terodav tut, karoma keste si dav tut. Atumen but margen man, ilen komu i chungargen man. Alome tu terodav tut, karoma keste ti dav tut. Atumen but margen man, ilen komu i chungargen man. Mash karo tu i chora, tumen manko vingen, pani me manglo. Men mana dingen me asva perena edevles molina prostine lenge tu devo shun maso pena mascaro tu i chora tu men manco vingen men mana dinge me aso perena edevles molina ostine lege tu devo shun maso pena Alome tu terodav tut, karoma keste ti dav tut. Atumen but margen man, ilen komu i chungargen man. Rungion tu keme ko Christos, ma bister tu miro judo. Alome tu Atumen but margen man, ilen komu i chungargen man. Mashkaro tu i chora, tumen manko vingen. Pani me manglo, tumen mana dingen. Me asva perena. Edevles molina prostine lege tu devo shun maso pena
Mashka rodicho rat Tumen vanko vingen Pani me magro Tumen mana dingen Me asfa perena Edem lesmo Sopena Prosti ne lenge tu devo Shunma sopena Благодарим за песента. Преди да започнем нашите разсъждения, бих искал да задам един-два въпроса на църквата. Може ли някой от вас да вдигне ръка и да ми каже какво е името на нашата църква и защо е такова? Саботянска ли е? Адвентна ли е? Някой знае ли името на нашата църква? Бих се радвал някой да вдигне ръка. Добре, бих искал някой от приятелите да вземе участие. Се посоча. Може ли сестра Треянка да ни каже какво е името на нашата църква? Ако може и дадем микрофон, някой от дяконите да съдейства. Какво е името на нашата църква? А следващият въпрос, на който ще искам да ми отговорите, да ми кажете защо е такова името на църквата? Сестра Треянка, там отзад. Таня. Траяна по-правил. Значи нашата църква се нарича Адвентисти от седмия ден, защото сме очакващ народ. Очакваш Благодаря Христос. Ти ми отговори на двата въпроса. Адвентисти означава народ, който чак. Запомнете. Често пъти сме познати като саботянска, но не сме саботянска, а адвентна. Познати сме явно за това, защото почитаме съботата като Божи ден. Но през цялото това чакане, да попитам цялата църква, вие очаквате ли Христос да дойде? Колко души очакват Христос да се завърне втори път? Добре, благодаря. Всички ние чакаме Христовото пришествие. Щем или не щем, то ще се случи. Но въпрос, кой, в какво състояние ще посрещне Спасителя? Възможно ли е да бъдем безумни в цялото това чакане? Точно така е озаглавена нашата тема днес. Безумие по време на чакане. Всъщност ние очакваме да дойде Христос, очакваме да се завърне нашият Спасител. Но през цялото това време всъщност може ли да живеем в едно безумие? Ще кажете защо? Защото това време, което имаме, тази благодат, която Бог ни е предоставил, тя има своята определена цел и задача за нас. Преди да задам първият си въпрос към моите събеседници, бих искал да чуете една притча. Там се казва за разумният и неразумният слуга. Нека да чуем какво се казва там, след което ще задам и първият си въпрос към моите събеседници. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде вашия Господ. Но това да знаете, че ако домакинът би знаел в кой час щеше да дойде, крадецът дял би и не би оставил да му подкопаят къщата. Затова бъдете и вие готови, защото в час, когато го не мислите, човешкият син ще дойде.
Кой е прочее верният и разумен слуга, когато господарят му е подставил над домочадието си, за да им дава храна на време? Блажен е оня слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще го постави над целия си имот. Но ако оня слуга е зъл и каже в сърцето си, господарят ми се забави, и той почне да бие служителите си и да яде и пие с пияниците, господарят на оня слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква, и в час, когато не знае, и когато го бие тежко, ще определи неговата участ с лицемерите. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Благодарим. Една доста интересна притча, в която виждаме в лицето на един, който е разумен, и един не чак толкова. Кои са качествата на този разумен слуга? Какво притежава той като качества и всъщност как постъпва той спрямо това, което му е възложено като задача от неговия господар? Брат Арсо, след това брат Живко. Кое го прави разумен, то отговаря в същия стих и то в 45-ти. Кой тогава е верен и разумен слуга? И по-долу. Онзи, който дава храната на време. Тоест, действа. И прави нещата тогава, когато е необходимо. Ако би давал храната, когато си пожелае, пак не би бил угоден. Но тогава, когато е необходимо, това прави. И още нещо. Прави го така, сякаш господарят му би дошъл днес. Благодаря ти, брат Живко, заповядай. Ще обобщя мислите си, за да бъда по-кратък, с един стих. Лука 21 глава, 36 стих гласи: Но бдете всякога и се молете, за да бъдете намерени достойни, да избегнете всичко това, което предстои да стане и да застанете пред човешкият син. Стиха гласи, предстои нещо да се случи. И това нещо ще се случи тогава, когато дойде господарят. Какво ще се случи, когато дойде господарят? Първото качество на мъдрите. Мъдрите знаят какво ще се случи. Че нечестивите хора ще горят. Това го знаят мъдрите. И за да избегнат това нещо, да не участват в този пъкъл, в този яд, какво правят мъдрите? Молете се, дети, молете се. Четох в превод този стих. И знаете ли какъв е бил отговора? Много интересен. Какво означава бдете и молете се? В отговор бе даден живота на Ной. В живота на Ной ние виждаме, за да избегне потопа, за да избегне това, което ще се случи, всеки ден подготовка. Подготовка за този потоп. И подготовката му е била, че всеки ден корабът растеше. Всеки ден корабът все повече и повече растеше. Мъдрите хора, доброто качество в тях е, че расте вярата им всеки ден. Всеки ден молитвата им расте. Мъдрите знаят как да израстват във вярата, за да избегнат онзи страшен ден. Благодаря ти, брат Вало, след това пастора. Говорим за разумния слуга и безумния слуга.
Брат Арсо подчерта нещо много важно за разумния слуга, е този, който дава храна на време на тези, но нека сега да подчертаем каква храна. Ако отидем в друго място, Христос казва на своите ученици, казва: аз имам храна, за която вие не знаете. Той има предвид Божието Слово и изобщо разположението на Святия Дух. Добрият слуга е този, който дава Словото Божие на време и на невреме. Тоест, той не казва сега е времето или не е сега времето. Разумният слуга, винаги когато му се дава възможност, той е готов да даде Божието Слово на другите хора, които са около него. И това, което го потиква да прави точно това е, че той чака господаря си да се върне днес. Точно това е мотивът, който го кара да действа. Господарят ми днес ще се върне и аз днес ще извърша моята работа. Няма да оставя за утре. Докато ако отидем при неразумния слуга, обърнете внимание какъв е мотивът той да не действа като разумния. Мотивът е следният. Понеже господарят ми ще се забави. Неразумните слуги не действат, защото си мислят, че господарят им няма да дойде. Той се бави. Той ще се забави още. Познавам хора и животът показва, като идват и казват, изключете ме от църквата, всъщност те се приличават на неразумния. Защото те се измориха да чакат Господа, бе. Не искат повече да чакат. Измориха се. Някой от нас също може да се измориха. Но Господ казва, бдете. Молете си и чакайте всеки ден. И няма да забравя едни думи на един пастор. Каза, всяка вечер, когато се моля, при да си легна, се моля, така като сякаш за последно. Защото аз чакам да видя моя Бог и не съм сигурен дали утре сутринта ще се събудя. Ние така трябва да живеем. Че, щом се събудя, днес ще чакам Господа. Не утре. Защото утрешния ден не принадлежи на нас. И още неща, които ще споделим. Благодаря. Пасторе, заповядай. Голяма част от това, което трябваше да кажа, Валю го спомена. Забележете, че в двата случая текат процеси. В единия се прави нещо, в другият не се прави това, което трябва да се прави. Но се прави погрешното и то активно. Така че в Библията, когато говорим за храна, както споделихме, става въпрос за учение. За слово, което се проповядва. Онова, което прави разумният слуга е да държи подчинените му в готовност да срещнат или да посрещнат, да очакват господаря си. И той прави всичко възможно. Процесите текат така, че той да не пропуска това време. Бог не се предупреди от църквата си. В случая говорим за църквата като цяло. Разумната църква говори и дава нещата необходими за времето им. Сега не е време да се галят ушите. Сега не е време да говорим само Бог те обича. Това са чисто дяволски неща. Не, че Бог не ни обича, но е време да кажем на църквата, Бог обича, но ако не се подготвим за да го посрещнем, тогава няма как Бог да харесва грехът в нас и заедно с грехът ни ще погинем. Неразумният слуга, както споделихме до сега, това са онези църкви, които проповядват онова, което често пъти ние казваме, абе оставете ги, не дейте чак толкова. Като дойде Бог, той ще спаси всички. Универсализъм. Отпуска се, яди и пие с нечестивите, защитава грехът си и като казва, Бог е Бог на любовта, той може да прости всеки грях и оттам насетне вече хората се отпускат, не чакат никакъв Бог, за тях времето е както всяко останало и ние виждаме, че в край на краищата Бог ще държи сметка и за едното, ще държи сметки за другото. Приятели, във всичко, което Бог говори, неговата крайна цел е какво аз ще предприема след всичко, което съм чул. Дали наистина ще продължавам да вървя в пътя на безумието или ще търся да се науча на Божията воля, за да се храня на време с истината, необходима за това време. Питам църквата. Малко, може би, ще ви дойде, че прескачам от темата. Коя е храната за сегашното време? Яден и пиене много. Коя е храната на вярващите, която трябва да дадем сега? Ми ние адвентистите, както започнахме в началото, имаме нещо много специално. И това, което ние говорим, говорим за тройната ангелска вест. Храната на времето е сега. И както всички знаеме, нали, всегдашната жертва, това е Христос, който е в светилището. Питам с цялата ми отговорност, всички останали църкви, гледам към камерите, кажете ми коя църква.
проповядва всегдашната жертва и светилището, в което Христос служи. Малко ще бъдат те, може би ще ги приборим на едната ръка на пръстите, но ние сме част от тези църкви, които проповядват Христовата служба на небето, ходатайствената му служба, но и второто пришествие. Благодаря ти. Спомена нещо много важно, пасторе. Тройната ангелска вест. Може ли с по едно изречение да ни обобщиш какво гласи тя всъщност? Ами, много трудно е, когато знаеш повечко, да кажеш всичко в сбито. Ами, трябва да кажем, че първата вест обръща погледът ни към Твореца. Към Твореца, който ни е създал. Моля да ми кажете, ако се сещате, къде в Библията Господ Бог посочва себе си като Творец в заповедите? Помни съботния ден. Да се обоиш от Господа означава да признаеш господарят на съботата. Второто нещо, когато говори Библията за втората вест е, нали, падна Вавилон, това означава, че Бог ни е разкрил истината в Словото и ние вече няма да се храним с фалшивите учения на останалите отпаднали църкви от истината. Както истината за задгробния живот, която вече изповядваме, за кръщението на малките деца, за литургиите, които се правят в различните празници и събирания на свети и светци, ние знаем, че един е Бог и ние няма да се опиваме от фалшивите учения, затова ще го признаем Него. И третата вест е грозно и глупаво да го каже, да не приемаме денят, който противоречи на Божията воля, а това ще бъде неделният ден. Много ти благодарим. Брат Сашо, заповядай. Едните от качествата на разумния слуга са следните. Той е покорен на господаря си. Той почита господаря си. Той обича господаря си. Той уважава господаря си. Той е отговорен към господаря си. В Матей 24 глава и там 46 стих гласи така. Блажен е онзи слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Благодаря, благодаря ви много. Много ясно казахте това, което всъщност трябва да кажем днес. Всички ние трябва да знаем, че носим отговорност за действията, постъпките си, решенията си, които взимаме всеки ден в нашия живот. Дали през цялото това време, в което чакаме, сме разумни или безумни слуги, нека сами да си отговорим. Преди да продължим напред, ще чуем една песен. Thank you.
Благодарим за песента. Една притча подобно на тази, но там са ни представени 10 девици. Тези девици също чакат един младоженец, но как и по какъв начин го чакат, нека да чуем какво ни се казва в самата притча. Тогава небесното царство ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженица. От тях 5 бяха неразумни и 5 разумни, защото неразумните, като взеха светилниците, не взеха масло със себе си. Но разумните заедно с светилниците си взеха и масло в съдовете си. И докато се бавеше младоженецът, додряма се на всичките и заспах. А посред нощ се нададе вик: ето, младоженецът иде. Излизайте да го посрещнете. Тогава всички ония девици станаха и приготвиха светилниците си. А неразумните рекоха на разумните: дайте ни от вашето масло, защото нашите светилници угасват. А разумните в отговор казаха: да не би да стигне и за нас, и за вас, по-добре идете при продавачите и си купете. А когато те отидоха да купят, младоженецът пристигна. И готовите влязоха с него на сватбата. И вратата се затвори. После дохождат и другите девици и казват: Господи, Господи, отвори ни! А той в отговор рече: истина ви казвам, не ви познавам. И тъй дете, защото не знаете ни деня, ни часа, в който човешкият син ще дойде. Благодарим за прочита на тази притча. Възможно ли е всъщност, докато чакаме, да заспим или да задремем? И в същото време, когато чуем този вик, да не бъдем подготвени. Брат Арсо, заповядай. Със сигурност задремаха и разумните, и неразумните. Тоест, това определя, че не беше фактор кои да бъдат разумни, кои не. Със сигурност са станали и двете групи, да. И пете разумни, и пете неразумни. И това не беше фактор да бъдат определени кои са разумни и кои не са разумни. Нито това, че се събудиха, нито това, че заспаха. Тогава кое всъщност определя разумните от неразумните? Кое ги различава? Времето малко по-напред. Ако отидем веднага в по-назад в стиховете, 12 стих се казва: а той в отговор каза: истина ви казвам, не ви познавам. Те явно вече са какво? Дошли с необходимото. Най-вероятно, не се докладва точно, но факта, че са дошли, сигурно са свършили работа.
Нямаме такъв доклад. Но със сигурност те са пристъпили към действие. Само че разликата между разумните и неразумните спрямо тази притча е, че разумните свършиха това, което е необходимо в определеното време. И ако се върнем с другата притча, която бяхме прочели, разумният слуга беше онзи, който хранеше слугите на време. Тоест, Господ иска да се подготвиме много по-рано и точно когато е необходимо, а не тогава, когато стане късно. Много ти благодаря. Брат Живко, след това брат Вало. Притчата за десете девици обхваща времето и времето на скръпта преди идването на Христос. Много хора днес живеят със светилници. Светилници, които са символ на вярата. Много хора днес застават и казват, че вярата е тази, със своята вяра гледат с надежда към идването на Исус. Обаче този светилник, за да свети, в притчата ни казва, че има нужда от какво? От масло. Това ще рече, че ако хората, които гледат с вярата като надежда за Христовото идване, без Светия Дух, това означава, че те заспиват буквално. Сега, каква роля играе Светия Дух, за да свети вярата? В Библията се говори за Светия Дух. Христос казва, ще ви го изпратя и ще ви напомни какво? Всяка истина. Това, което изрече Исус, думите на Исус, ще ви напомни делата на Исус, ще ви напомни живота на Исус. Така че, Светия Дух помага на самата вяра да не заспива. Това ще рече, за да свети светилника, нужно ни е Светия Дух да заработи в нас напълно като вяра с дела. В противен случай, ако Светия Дух го няма в светилника, това ще рече, че хората напълно няма да могат да издържат по времето на скръпта. Светия Дух е този, който ще помогне на всички ни да свети светилника и да минем по-леко през времето на скръпта. Благодаря ти, брат Живко. Брат Вало, заповядай. Ами, както разгледахме първата притча, така и втората притча, ясно ни казва за това, че в края на времето, преди да дойде Христос, ще има две групи хора. И както споделиха моите братия, едната група са разумни, другите безумни, но искам да подчертаем нещо, което се казва в 4 стих на 25 глава. Се казва следното: но разумните заедно с светилниците си взеха и масло в съдовете си. Светилникът ни е ясно какво е символ, той е символ на Божието Слово. Маслото, брат Живко го подчерта за това, че това е Святия Дух, но в същото време ние можем да кажем, че маслото е символ и на истинското учение, на което ние проповядваме адвентистите. Защо казвам това? Ако отидем в Матей 7 глава и там 23 стих, Исус Христос казва, тук в 12 стих, в 25 глава казва: не ви познавам. Но в 7 глава продължава нещо и казва нещо много важно. Моля, вкъщи си го прочетете. Казва: махнете се вие, които вършите беззаконие. Ясно и категорично Христос казва, че не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезне в Царството Небесно, но онези, които вършат волята. Обаче ще има група хора, които ще ходят и ще кажат. Това са хората, които нямат масло в светилниците си. Съдове ще имат, но масло няма да имат. Тоест, истинската истина, това, което ни говори Божието, те няма да имат. Те винаги ще се въртат в някакъв кръг, в който няма да намират истинското слово. И затова Христос им казва: махнете се, не ви познавам. Те ще кажат: Господи, не в Твое име ли чудеса правихме, не в Твое име ли царявахме, не в Твое име това ли правихме, не. Но Той ще каже: не ви познавам, защото сте вършили беззаконие.
Има още един пасаж за това, което говоря. В Исаия се казва: Господи, позволи ни да се наречем с Твоето име. Ние ще си носим нашите дрехи, ще си ядем нашият хляб. И само с Твоето име да се наричаме. А знаете ли какво символизира това? Това символизира, абе да се наричаме адвентисти или вярващи, но хлябът и дрехите означава, че ние ще имаме чуждо влияние, ще си имаме нашето учение, но само с Твоето име да се наречем. Та, за тази притча Христос ни съветва да бъдем будни. Христос оставил достатъчно белези и неща, които ще ни подсказват времето преди Христос да дойде. И ние всичко това го наблюдаваме. И виждаме, че Христос наистина скоро ще дойде. Ще има войни, слухове за войни, ще има бедствия, ще има земетресения, ще има наводнения, хората ще бъдат добри, ще слушат. Така ли говори? Не, казва, хората ще бъдат надменни, горделиви, не обичащи истината. Няма да има семейна обич. Хората ще станат свирепи. И всичко това го виждаме. А ако останем зад здравото учение на Библията, ние ще се оприличим на разумните слуги. Благодаря ти. Пасторе, заповядай. Интересно е кое обединяваше и разумните, и неразумните. Те се бяха събрали около една кауза, чакането на техния младоженец. Бяха заедно. Както днес има истински, фалшиви църкви и всички говорим едно. Чакаме Господ да дойде. Това, че ние се казваме адвентисти, не означава, че другите хора не чакат. Другите църкви не чакат Бога. Напротив, и те чакат. Сега обаче каква е разликата? Както казаха моите брати и Валю последно спомена, съдовете ги имат. Но какво се случва с това, че защо трябва да угасва другите светилници? Приятели, вече знаем, че Псалм 119-105 стих каза: Твоето слово е светилник на нозете ми. Тоест, символът в Библията на светилникът е учението, словото. Но това, което се случваше при другите, е липсата на постоянство. Те изгубиха или губеха вече светлинката от себе си. Светлината на словото почваше да се губи, тоест не даваха възможност Святия Дух да ги води в правилното учение и постоянството им да чакат младоженец. Да, дойде изпита. Дойде изпита за двете групи. Кой беше изпита? Забави се младоженеца. Както и ние днес. Абе, защо Господ се бави? До кога? Според изчислението ни повече от 175 години вече Бог се бави от определеното време, което ние чакахме вече да отидем на небето. Защо се бави? Причата се изпълнява. В един момент много църкви вече ще се отпуснат, ще се превърнат във всичко друго, но не и в църква. Извинявайте, че ви го казвам, докато истинските църкви ще държат високо истината и те ще бъдат заради това тук, някои хора ще търсят просто да отидат на спектакъл, да отидат на представление, да отидат просто да им хареса църквата. Ако не харесаш Словото, светилникът ти скоро ще угасне. Какво се случва с втората група? Имат съд, но бяха непостоянни. Не бяха подготвени. Додряма се до известна степен на всички, ама едните имаха в запас, а другите изчерпаха запаса си. Тоест, дойде времето, когато светините им трябва да угаснат, защото те не са се покорявали достатъчно на истината. И ето идва момента, приятели, рано или късно, както казват хората, шило в торба стои ли? Рано или късно ще се разбере адвентист ли си, артист ли си, всичко ще се разбере. Бог няма да скрие тези неща. Бог ще ги изяви. Каквото и да си правим и да си мислим. С Бога сега не може. Ще дойде младоженец. Те другите после отидоха, напълниха си според Библията, нали, светилниците с масло, обаче това вече беше свършено. Стояха пред вратата и тогава младоженецът каза: аз не ви познавам. Аз познавам само нези, които са ме чакали през цялото време с светилници, пълни с масло. Тоест, с истината, която се превърна в живот чрез Святия Дух в тях. Благодаря. Сашко, нека чуем и теб накратко. Винаги е имало две групи хора в човешката история. Едната група е живееща за себе си, а другата група е живееща за Христос.
Тези, които живеят за Христос, са естествени и черпят сила от източника, а не другата група, която казва, черпят от източника, от другият източник. Другият въпрос е, когато ние разчитаме и уповаваме изцяло на Христос, когато връзката, нишката не е прекъсната, само тогава ще можем наистина не имащи вид на благочестие, а отречени от силата. Благодаря ти. Нещо много важно и интересно в тази притча е, че и двете групи имаха едно и също време за подготовка. Това е благодатното време. Днес всеки един от нас може да се възползва от тази благодат, която Бог е спечелил за нас. Но всъщност видяхме точно тази благодат, която беше представена в тази притча. Петте успяха да разберат защо Бог им даде това време. Но другите пет, за жалост, пропиляха това време за себе си. Нека чуем една песен, след което ще задам и третия си въпрос.
В Откровение много ясно ни се представя в един период, периодът Лаодикия, състоянието на църквата е изобразено много ясно. Нека да чуем прочита, след което ще задам и въпроса си към моите събеседници. До ангела на Лаодикийската църква пиши. Това казва Амин, верният и истински свидетел, начинателят на всичко, което Бог е създал. Зная делата ти, че не си студен, нито топъл. Дано да беше ти студен или топъл. Така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те повърна из устата си. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че ти си окаяният, нещастен, сиромах, сляп и гол. То съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, та да се яви срамотата на твоята голота, и коури, за да помажеш очите си, та да виждаш. Ония, които любя, аз ги изобличавам и наказвам. Затова бъди ревностен да се покаеш. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него, и той с мен. Благодарим за прочита. С последен въпрос и заключителни думи към моите събеседници. Какво предлага Христос на църквата си днес? Ще започнем с брат Живко. Лаодикийците са много интересен народ. И в Библията отношението на Бога спрямо тях е малко остричко така. Бог се отвръщава от хората горделиви. Бог се отвръщава от хора невежи. Бог се отвръщава от хора самонадеяни, самодоволни. Искам само да прочета един стих. Много е важна крайната част на стиха. Брат Валю го прочете, обаче искам да обърна внимание само на две думички. Исаия 4 глава, 1 стих. В онзи ден 7 жени ще се хванат за един мъж и ще казват: ще ядем своят си хляб и ще облечем своите си дрехи. Нека само с твоето име да се наречем. Но ти отнеми нашият срам. Това е много нагло. Много хора днес застават директно и казват на Исус: обичаме, искаме да си живеем живота навън. Но просто ще те замолим само за едно, когато дойдеш. Ако може тези грехове, които ги вършим навън, някъде ги скри така, покри ги, хвърли ги някъде, да не се виждат от хората. Отнеми срама ни. Брати и сестри, мили приятели, нашия Бог е пълен с любов. Както е пълен с любов, така Библията казва, че е и Бог ревнив. Така както обича, той изобличава също и наказва. И препоръката на Бога е
Бъди ревностен да се покаеш. Амин. Благодаря ти, брат Живко. Брат Сашко, заповядай. Скъпи брати и сестри, ние добре знаем, че Бог поругаем не бил. Бог апелира и кани тази вечер ние да се отвърнем от пътя си и наистина да черпим сила от източника. Човешкото естество се е научило повече да иска, отколкото да дава напоследък. А ние добре знаем, че Бог казва, по-блажено е да дава човек, отколкото да иска. Нека наистина да се научим, че имаме нужда от смирение. Да се отвърнем от лошия си път и нека живеем. Бог ни казва да се покаем и нека живеем. Амин. Амин. Благодаря ти, брат Вало. Ами, тук виждаме нещо много важно. Лаодикийската църква казва, забогатях и нямам нужда от нищо. Докато мислим, че нямаме нужда от нищо, ще си останем в същото положение, в което сме. И Христос казва, ако не се покаете, в греховете си ще умрете. И затова Христос казва, то съветвам те, ела при мен и ще те облека, и ще ти дам прошка, ще ти дам нов живот, ще ти дам всичко, от което имаш нужда, само ако отидем при Христос. Нека да не се бавим, нека да не се задоволяваме от състоянието, в което се намираме, защото винаги имаме нужда от нещо по-добро, а това добро е в ръката на нашия Господ. Амин. Целият свят те насърчава да бъдеш независим. Осигури си това, бъди независим от каквото и да било. Угоди си това, бъди независим от каквото и да било. А всъщност станахме толкова зависими, че не може да се разделиме от телефоните си, не може да се разделим от удобствата си, не може да се разделиме от всичко, което е вече в света. И в същото време не осъзнаваме, че сме зависими от Бог и казваме, аз мога и сам. Бог с тази притча ни казва, че ние сме сляпи, че ние сме голи и истинската зависимост е единствено от Него. Бог да ни помогне наистина да осъзнаем зависимостта си от Него, защото животът, здравето и цялото ни същество се крепи единствено на Него. Накратко само да обясня защо сме лаодикийци. В Библията ни се посочва, че от времето на апостолите до краят на времето ще има 7 периода. Ефес, Смирна, Перган, Тиатир, Сардис, Филаделфия и последният период сме ние Лаодикия. Лаодикия се е славила със своите минерални извори, които са били обаче хладки. Както ние Кюстендил се славим с черешите ни, те са били така познати между останалите градове със своята вода, която обаче е била хладка вода, и с маслото, което са произвеждали като мехлем за очни заболявания. Две неща, и затова и Библията ни ги посочва, че ние сме хладки, ама па и слепи, имаме нужда. Тие, които произвеждаме маслото, сме ослепяли. Реално, трябва да си признаем. Нали, виждали сте доктора, който е болен, лекува другите себе си не може. Това се случва с църквата ни. Така че Господ Бог сега апелира към нас да бъдем много внимателни и ще завърша с думите. Сестра Вай споделя, в един студен свят ще се наложи да го стоплим с нашата хладкост. Благодаря ви много. Скъпи приятели, брати и сестри, тази вечер Бог отправя и апелира към нас. Безумни ли сме по време на нашето чакане? Вършим ли неща, които са в противоречие с Библията? Знаем кое трябва и кое не трябва, но в същото време, възможно ли е да бъдем както тези личности, които бяха споменати в притчите тази вечер? Нека Бог да ни помогне да бъдем разумни хора, които осъзнават в какво време живеят, подготвят себе си, близките си за скорошното завръщане на нашия Спасител. Амин.
Сега ще чуем още една песен, след което ще завършим с молитва. Ти душе призовавам те, ти да дойдеш с помазание, да почувствам твоя дух и твоят нежен глас, жадува моята душа. Милостиви татко ти е, да почувствам твоя дух и твоят нежен глас, жадува моята душа. Съживи ме, напои ме с твоя дух, да почувствам все по-силно в мен Исус. Душата ми, знам, обичаш ме, ти умря за мене. Напои ме, Исусе, напои душата ми, всяка част освежи ти в мене. Наживи ме, Исусе, съживи душата. Peace.
напои душата ми, всяка част освежи ти в мене. Съживи ме, Исусе, съживи душата ми, знам, обичаш ме. Се помолим, има две съобщения, които трябва да ви съобщим. Първото е всички младежи да останат след църква. Младежкият ръководител има нещо да им представи. Също така сме замолени да се помолим за сестра Румяна, която има нужда от нашите молитви. Нека се изправим, в края ще завършим с молитва. Боже небесен, ние ти благодарим, че ни търпиш. Благодарим ти, че ходатайстваш за нас всякога. Боже, осъзнаваме нищетата ни. Благодарим ти, че Словото ти е живо и то е актуално за всяко време. Татко, стенем под товарите на греха. Не можем да се преборим. Затова моля те от кървящите рани на Христос да дойде изцерение. Боже, моля те за всеки, който стои сега пред Тебе. Благославяй го с милостта Ти. Погали го с Твоята прободена ръка. Грижи се за семействата ни, моля те, за нашите дечица. Помогни ни, Татко, да бъдем мъдри, да вземем разумни решения и особено да оставим греха и да приемем Теб като наш Спасител и ходатай. Господи, ако си с нас, зло не може да ни плаши. Моля те за това, помогни ни днес сърцето ни да стане опалище за Тебе. Моля те, помогни на всеки, който има спешна нужда от Теб днес. Моля те за хората, които са на легло. Моля те за хората, които са без работа. Моля те за хората, които са с развалени отношения в семействата. Моля те, Татко, и за тези, които изтиват от вярата. Днес Святът ти Дух те моля да ги посети, да ги благословиш, Татко, като ги окуражиш, да гледаме към Тебе, за да се спасим. Боже, не се бави, моля те, дойди по-скоро, за да ни спасиш. Чакаме те, Татко, в името на Исус посмях да искам това. Амин.